Ученик от Националната природо-математическа гимназия откри решение на най-великия геометричен проблем на всички времена. С решението младежът спечели Европейската награда за млади учени в Лисабон. За Гордиевия възел в математиката разказва Рада Домусчиева. 18-годишният Радко Котев разгада най-трудната задача в математиката – Аполониевата. Търсим окръжност, която се допира до 3 дадени окръжности. Първата стъпка в моето решение е да вземем така наречените центрове на хомотетия на всяка двойка окръжности. Оригиналното решение на задачата изгаря при пожара в Александрийската библиотека. Стотици учени са се сблъскали с сложното математическо решение. Младежът работи по проблема 2 години. Аполония е поставил 260 година преди новата ера, приблизително. И идеята е да се построи това нещо с линейка и пергел. Само 4 решения има до сега, които удовлетворяват условието за конструктивност. Те са на Жиргон, на Виет, на Понселе и на Петърсън, което е използвана версия. И всъщност това е петото решение. Да, моите решения. От 8 клас до сега е бил винаги в десятката на всички математически състезания, олимпиади и международни турнири. Откритието вече е получило международно признание. С решението на Аполониевата задача Радко печели състезанието за млади учени в конкуренция с 85 проекта от различни страни в Лисабон. Чака да бъде публикувано и в специализиран научен журнал във Флорида. Ще представи решението в университета в Гренобъл, най-модерния научен център в света. Ще продължи да се занимава с наука и мечтае да учи в Единбург, но да работи в България. За BTV новините, Рада Домусчиева.